бих бил изключително щастлив, ако съм част на националния отбор, но това зависи главно от мен и от моята игра. Аз лично съм готов и ще дам всичко от себе си. Ако се стигне до така повиквателна, ще направя всичко възможно, за да помогна с каквото мога. Това е едно от най-важните неща за български футболисти, да играят в националния отбор, да представляват родината си. Искрено се надявам стадиона да е пълен, да има подкрепа, за да може отбора да върви и искрено се надявам да се класираме на голям форум, защото това е нещо дълго чакано в нашата държава и мисля, че това ще помогне за развитието ни на футбола. Разбира се, като всеки български футболист, аз искам да замина да играя в чужбина, но ако фокусът ми е изместен, тогава не се получават нещата. Ако не сега, мисля, че до година мисля, че трябва да случи това нещо. Така го усещам аз лично. И дай. За новия сезон. Да, живот и здраве, ще видим какво ще случи. Дай Боже да съм жив и здрав този остатък от шампионата и ще го мислим. Мисля, че нивото в примерно от четвърто до осмо място, отборите са доста изравнени. Получават се, нали, добри мачове, но моята лична амбиция и предполагам на момчетата от нашия отбор е, разбира се, да остане в първа шестица, ако е възможно. Аз лично ще дам всичко от себе си. Защото за мен лично, примерно, 4-6 мача примерно с Лудогорец, ЦСКА, Слески биха би били по-престижни за мен.